Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващият епизод на Hello Neighbor Hide and Seek. Преди да започнем, не забравяйте, че можете да ползвате промокода PACTA за 3% отстъпка на всички компютърни компоненти от Ardes, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Така, предният път си мислех, че това ниво е адски трудно, но то се оказало адски лесно. Също така благодаря на хората, които ми написаха в коментарите, че трябва да взема един от тези матраци, които бяха в онази стайчка. Откъдето уж нямаше изход, ама се оказа очима. Естествено, аз обаче не съм го видял. Оле-ле. Така, на къде беше тя? Ето на там някъде. Скачаме и уху! Сега се пускаме насам. И трябва да вземем един малък матрак. След което изходът трябва да бъде отсам. Така. Скачаме и сега ще ви покажа къде трябва да го оставим. Проблемът е, че не си спомням точно къде ми казахте, но горе-долу мисля, че ще се ориентирам по пътя, защото ми казахте да го следвам него. Следвам го и трябва да ме отведе до някаква висока сграда. Ето тази. Така, поставям го тук. И какво? Оле-ле, дявола идва. Не знам откъде обаче. Ето го. Защо минава чак от там? Той обаче ще ми трябва. Така, за хората, които не знаят, тук тази вода мисля, че трябваше да бъде повече, но явно съседът вече е минал и я е изпарил. След като вече я е изпарил, този облак ще се зареди. След което ще се наложи ние да го яхнем. Ето така. Оле-ле! Когато се возиш на облак, защо спря? Хайде, потегляй! Май отново се движим. Да, точно така. Давай. Мръсна газ напред. Трябва да изгасим пожарът. Ето така. Облакът заваля. Изкъпахме сградата. Оле-ле, мале! Това беше брутално според мен. О-хо-хо! Я ги вижте откъде дойдоха. Малки палавници такива. Вземам ги. И нека отида да ги оставя. Все пак са... О, не. Малкото дяволче е тук. Още ли ме гониш? Чувам го пък, не знам къде е. Добре, май го изгубих. Едно, две, три, четири. Ами, доколкото виждам, ние сме на 9 часа вече. И трябва да отида до онзи блок, където поставих онзи матрак. И с това може би ще приключим с този стейдж. От тук е минало съседчето. Добре. Карам по пътя. Нека видим дали имаме някакви трупчета насам. Да, ето ги. Трички са. Май тези са всичките. Не съм сигурен, но този стейдж се оказа много лесен. Оооо, не. Пак го чувам. Ето го. Далеч. Не искам неприятности точно на края. Трябва да го разкарам от себе си обаче. Така! Ох! В последната секунда го оставих. Какво стана? Съседът си дойде? Какво става? Нещо не на кеф. Какво се случва? Той се прибра без жена си. Това значи ли, че тя умряла? О, не. Нека видим какво следва, хора. Тъжно е татенцето. Нещо падна. Това никак не ми харесва. Малкото момче е побесняло. Плаче. Колко тъжничко. А,
Ще ме гърмиш! Оле-ле! А-ау! Това не ми харесва. Този стейдж изглежда много страшен. И защо тук пише 13? Нека разгледаме хора тази карта. Оу! Още в началото имаме тръба. Интересно. Това 13 обаче не ми харесва. Ами нека използвам тази тръба. В остана тя дори не ме изстреля. Лад, защо? Добре. Оу! Това е малкото съседче. То киха. Абе, ние защо сме на гробищата? Ау, не. Я ми вижте ръката. Като зомби съм. Мали... Този стейдж ще бъде наистина страшен. Тук има мозъци! А това са кръвожадни зомбита, през които аз не мога да мина и да вляза. Мозъците ли трябва да взема? Не знам, но тези приятелчета трябва да ги разкарам, значи. А аз какво мога да направя, за да ги разкарам тези? Не знам, ще видя на малко по-късен етап. Все още разглеждаме. Разкарал се най-накрая. Еха... Това изглежда наистина страшно. Нека видим какво имаме в тази къща. О, някой ме гони! Тук дали може да се качи? Да, имаме 13. Дърпам това. Къде? Мале, видя ме. Не може да се качи, защото държи пушка. Какво друго имаме тук? Някаква книга? Какво да я правя тази книга? Никаква идея. Добре, ето сега тръгна, се качва. Както преди малко не можеше, а сега може. Чакайте да бягам. Все още нямам нищо в себе си, но... Ау! Това е замръзнало. Еха! Мога ли да щупя леда? Абе, защо съм боса и съм с... Маля съм като зомби. Не. Съседа ме видя. Опитва се да ме стреля. Не дей! Защо искаш да ме стреляш? Какво съм ти направил? Уоу! Защо това е черно? Не знам. Ето тук ми е кошницата, трябва да го запомня. Уоу! Какво е това? Не беше ли чантата на майката? Мали, какво прави тя тук, бе? Погледнете какво открих. Още едно такова с номер 13. Пуснахме вода ли, не знам. Я нека се върнем в началото да видим сега дали ще работи по-силно. Обаче обстановката е наистина крипи. Така, оставим тази книга тук. И... Уоу! Къде ме откарат ти, бе? What? Момента от тук мога ли да изляза? Не очаквах чак толкова далеч да ме изстреля. Нека разгледам дали тук няма нещо, което трябва да взема. Изглежда, че няма. И мисля, че по ето този стълб мога да си измъкна. А дали ще мога да продължа по тази жица или... Оу! Имаме тръби. Добре. По тръбите със сигурност би трябвало да мога. Така, аха, мога трънки, паднах. Добре, все пак тук не съм бил. И това ми изглежда адски оплетено нещо. Я да влезем вътре. Имаме едно. Тук липсва кранче. Имаме такова, което можем да включим. И това също можем. Окей, не знам какво направих. Просто активирах някакви неща. Я гледайте. Покатерих се по тръбите. Могат ли да ме отведат до някъде? Оу. Или ще падне и ще се заклеща. Ами... Нека видим. Тази тук изглежда надежна тръба. Охо, да! Ето това тук би трябвало да ме изстреля на някъде. Паднах! Ядосах се! Нека този път не падаме, моля. И... защо? Ох, най-накрая полетях. Къде ще ме отведе? На някаква дъска, където отново имаме кранче за дърпане.
Охо, активирахме и онова другото. И тук имаме друго такова, което ще ми стреля на там. А там какво имаме? Само дъска без нищо. Окей, нека огледам. Така, да надникнем, само че без да падаме, ако можем. Оу! Мога да се кача май на покривът на тази сграда. Ще ми стигне ли засилката? О, да. Има ли на какво да стъпя обаче? А, какво стана? Този ме спъна. Окей, това беше наистина странно. Погледнете ми само педикюра. И краката. Наистина е крипи, но какво да се прави. Скачам на тази дъска и имаме лопата. Оооо, не. Дали ще мога да изкопая сега онези черните гробове? Като ето този там. И от тази страна май имахме един. Дайте го. Оооо, това се е размръзнало. Брей. Може би когато активирах онази там ръчка. Къде беше сега? Не мога да се ориентирам. Няма значение, но имаше едно, където мина от синьо към червено. И съседът дори е там в момента. О, не. Той е много близо до гробът. Все пак аз ще скоча. И нека видим какво имаме там. О, не, той ме видя. Лошо. Имаме мозък. Бъгна. Погледнете го. Ходи на едно място. Как проходи така изведнъж, бе? Не! Ще си изгубя мозъка! Не! Ще се върна да си го взема първо и тогава ще бягам. После ще забравя къде е бил. Ах ти, брадатко мръсен, спипаме! А дали ми го е взел? Мале, много се моля да не го е пипал там. Пак ме подгони! Изчадя мръсно! Гад такава! Няма къде да се скрия. Не мога ли от тук да го взема, да е? Трябва да вляза вътре. А, взех го, супер. Добре, вече не трябва да ме спипва. Наистина няма къде да се крия на тази карта. Там изобщо не можех да си помисля и да ме спипва. Къде беше онзи гроб, който гледах обаче? Ето го. Така, копаем. И още един мозък. Нека го вземем и да го оставим, за да не го държа в себе си, ако намеря случайно други два. О, не, подгони ме, подгони ме. Охо, тази стълба е много висока. Едно. Две. И мръднахме с 2 часа. Добрата новина е, че са само 12. А не са като на вторият стейдж. Стой няколко. Той падна, супер. Нали знаете, че ние активирахме нещо с 33? Ето това беше това, 33. Нека видим къде ще ни откара. Охо, към месарницата. И дори имаме стрелкичка, защото съм си включил хинтовете. За тук обаче ни трябва кролбар. А сега как обаче да се върна там и да потърся кролбар? Аха, ето сам се промуших. А, то е близо. Добре. Я да проверим какво има в езерото, може там да е кролбарът. Защото аз горе-долу претърсих цялата карта. Да, ето го. Наистина в тази начална карта няма почти нищо и повечето неща като гледам са навън. А именно трябва да използваме тези тръби. Ох. Нека отново полетим и да отидем натам. А всъщност аз вече тук съм бил. Само че не съм я забелязал. Къде се качих аз? Окей, нямам никаква идея. Нека слезем надолу. Махам това. Това. Тези отгоре мога ли да ги махна? Много естествено, нека и тях ги махна. Ето така. Готов. О-оу. О-оу. Аз си направих барикада сега, знаете ли тази работа? Оф, добре, че мога да я махна тази дъска. А, оплаших се! Оставям този кролбар тук за сега. Защото мисля, че скоро няма да ми трябва. И тук имаме мозък. Зомбита. Или хора. Не знам. Еха, този хладилник защо е толкова висок? Те и останалите са високи. Ето тук може би ако се кача,
Ще мога да скоча върху тях. Ето там имаме. Нека проверим. Имаме ли мозък? Точно така, имаме. Така, вземам го и се чупя от тук. Всъщност, няма да си тръгна толкова бързо. Нека потърся още. Ето тук имаме. Така. Доколкото видях, ето тук също имаме, само че трябва да се кача отгоре отново. И вие знаете ли, че тук май има повече мозъци, отколкото мога да взема? И ще трябва да се върна. Поне така си мисля аз. Ох, чакайте. Трябва отсам. А, паднах в фризера. И ако не се лъжа, тук също не съм отварял. Да, аз вече имам 4. Окей, ще се върна да ги оставя първо. И се връщам за втори рунд. Доста добре се справям като за първи епизод. Естествено ще довършим нивото във втория. Защото иначе ще ми отнеме няколко часа. Тъкмо ще мога да получа някой друг съвет от вас. Така, 2, 3, 4. До колко часа стигнахме? Охо! Доста напред сме. Супер, супер. А се връщам за още. Излитаме. Уоу, в тази там къща не съм бил. Тъй сега. Нека отворя и този фризер. Точно така, имаме и тук. Хопаля. Там също имаме. То като гледам, повечето мозъци са във фризерите. Аз сега се сетих, че и в началото около зомбитата имаше мозъци. Засилвам се, ще стигна ли? Оу, стигнах, не знам как го направих, но стигнах. Имаме ли мозък тук? Имаме. Правя се на Спайдърмен. Нека видим къде друга да имаме такива хладилници. Ще жде яко, ако имаше стъкло и да могат да видят дали има вътре нещо. Ето тук имаме. Този не сме го отваряли. И ето тук също. Общо 8 мозъка в този магазин. Ами... то горе-долу това е половината ниво, бе. Няма какво да се оплаквам. Чакайте сега да видим дали го запомних къде е. Ето там. Хоп. Хоп. И последна спирка ето тук. Помислих, че няма мозък, защото не се видя. Остана ни този последния, който е във ъгъла. До там обаче не знам как ще стигна. Ще тръгна по същия път, по който минах преди маличко. Ето така. Карам на там. Ето насам имаме някаква дъска. Засилвам се. Охо, супер. Добре. Не е толкова трудно. Ох, паднах! Скачам на това този път, от това на това. И готово! Не се напрегнах кой знае колко. Остана ни тази къща. Останаха ни мозъците в началото и сме готови. Като цяло мога да кажа, че нивото е доста неприятно, защото самата обстановка е такава. Виж, че събираме мозъци. Оу, дяволът идва отново. Така, къде си бе, малчо? Не те знам. До колко часа стигнахме? До 7, окей. Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!